Независимо от големите трудности, които има в страната, или именно може би, понеже има големи трудности, страната е в криза, трябва да се опитваме да подпомагаме даровитите ни деца, които са в по-тежко материално, може би заради семейното положение, което също не е добро. Така че отново за 9-та година ще подпомагам около 10 ученици и студенти от Монтанско. Не преди от цялата област, но предимно от община Монтана, така се оказва, и Берковица, може би. Което го смятам така за един, бих казал, дори патриотичен дълг, тъй като ние трябва да оцелеем междувременно, но докато оцеляваме, нека децата да се учат, защото като оцелеем ще имаме нужда от тяхната квалификация и имаме нужда те да останат тук, в България, в нашата област бих казал, и да са полезни, за да може нашия край действително да живне, след като кризата отмине.